Дами и господа, този поздрав о Кирчо, пи германеца за най-мощната фирма Хамалихис. Айде маши, няма кой да ги бутнете са машините на времето. Най-сърленде он си обаре, он си озурале към ударе тумен за най-мощната фамилия за Хамалихис. Най-кой те марелен им си она изурале към ударе вали гърмина Хамалихис. Памин върви, в София те са хората, няма втори, няма да има, айде момчета. Вали гърмина Кирчо германеца, пак му върви, работата при тях не спира, те са най-силните, най-мощните в София. Кирчо германеца пенела, шунен парион душмани, о Кирчо пенела най-кой ариеламе. Ando хамалство към удара в тумен мишки. Онда си легендата на София. Най-спирка, най-силните момчета. Душмани ма дикен, ма завиждинен, кай о Кирчо си най-оборатна. Кабабарел вали гърмина Хамалихис, се им върви към ударен сариненем. Теджанен кай Хамалихис си най-оборотна. Машините на времето, най-сърленде он си обаре, он си озурале към ударе тумен за най-мощната фамилия за Хамалихис. Най-кой те марелен им си она изурале към ударе вали гърмина Хамалихис. Памин върви, в София те са хората, няма втори, няма да има, айде момчета. Вали гърмина Кирчо германеца, пак му върви, работата при тях не спира, те са най-силните, най-мощните в София. Кирчо германеца пенела, шунен парион душмани, о Кирчо пенела най-кой ариеламе. Ando хамалство към удара в тумен мишки. Онда си легендата на София.
Najspirka, najsilnite